Сега, уважаеми зрители, аз съм академик Т. Паков и така ще ви деца една лекция, кратка лекция, относно съществуването или несъществуването, респективно, на извънземните същества. На извънземните същества. Защо се налага аз да изнеса тази лекция? Защото аз скоро гледах едно предаване по телевизията, където значи беше поставен въпрос, като темата беше има ли извънземни или няма извънземни. Някои казаха, че има извънземни, просто пълни са извънземни. Значи, къде погледнеш извънземен? Изкача, разбираш. Другите обаче, които спороха въпроса, казаха, че един извънземен няма. Значи не се вика, са трън да се завъртиш, извънземен няма да се качиш. Са трън да се завъртиш. Нали? Няма го. Край. Сега, как можем да погледнем ние на този въпрос? Първо, сега искам да кажа, че аз имам право да имам мнение по този въпрос, защото аз съм учен човек. Значи аз, тук зад мен има много книги, нали така? Другата стая има книги, в кухнята има книги, в банята има книги, в мазето даже имам 5-6 книги, нали? Пълен съм книги. Така че аз съм образован човек и мога да отговоря на този въпрос, даже без да питам професор Юлиан Вучков. Сам мога да отговоря, нали? Без да питам професор Юлиан Вучков. Така. Първо да видим защо тези същества се наричат извънземни. Нали? Това трябва да го знаем. Много просто, защото те са от тука. Те не са от тука, никой от тука. Ние сме си вътрешноземни, те са извънземни. Нали? Дали ги има обаче? Дали ги има? Сега ще дам един пример, с който неща ще станат много ясни. Много ясни. Значи, един човек на времето, голям човек, много голям човек беше. Нали? Преди много години, нали? Тя не ги знам точно, защото те са много. Нали? Беше казал, че така, колкото и да хвърляме, значи хвърляме букви, нали, букви. Колкото и да ги хвърляме нагоре буквите, като падат долу, нали, падат разбъркано и никога няма да се получи, да кажем, изречение. Нали, така каза той. Обаче, вероятно, този човек, нещо голям човек, нали, но той сигурно хвърлял така един-два дена букви и се е изморил, нали, се отказал, има и друга работа, събрания, такива неща, нали, защото голям. Обаче, да си предположим, сега, че хвърляме букви 10 години, 20 години, 100 години, 1000 години, 1 милион години, 1 милион години хвърляме букви, нали? Изведнъж, хоп! Нали? След 1 милион години се появи едно изречение, примерно, значи, здрасти, ние сме добре, ти как си, нали? Нещо такова се появи. Значи, може, значи, е много по-трудно от частица на тото да улучи, нали? Но може да стане. Значи така, като се подреди, значи нашите атоми се подреждат. Нали? Те са подреждали атомите в по-големи атоми, още по-големи, после в молекули, по-големи молекули. И докато накрая, ние най-големите молекули, нали, са получим ние, най-големите молекули. Атомите иначе, те са много малки. Не мога да ги видим, освен със специална лупа. Ето аз имам тук такава лупа за атоми. Нали? Това е така наречената атомна лупа. Нали? Но само аз имам още един-двама човека в света. Няма други така лупа. Обаче ние можем да видим нашите атоми, но атомите на извънземните не можем, защото те са много далече. Много далече. За тях трябва специален, много мощен така бинокъл. А така бинокъл още не е измислен. Може би ще бъде измислен. Може да бъде. Но още не е измислен. Сега, ето тук си имам един бинокъл. Нали? Хубав бинокъл, китайски, качествен. Нали? Обаче този бинокъл най-много може да видим комшийката от среща, когато се лягате към 11 вечерта или пък сутринка се къпи. Нали? Благодарение на подобни случки, на подобни наблюдения, се раждат понякога велики произведения на литературата. Например, моят братовчет, великият поет Харлампи Т. Паков, написа по този повод едно прекрасно стихотворение, ето тук, което аз сега ще ви зачета. О, комшийке! О, комшийке моя мила! Ти не знаеш своята сила, как сърце ми само стягаш, в 11, щом си лягаш. О, комшийке моя скъпа, пак си ти за голи пъпа, щом ти пъхна се под душа, 100 цигари аз изпуших. Нали? Каква романтика само, каква романтика, каква жертвоготовност от страна на поета, който е готов в името на любовта да жертва живота си, изпушвайки 100 цигари, разсипвайки здравето си, без да мисли изобщо за себе си. Защото, значи, по този повод мога да кажем, нали, че тая комшийка, която може би е някаква така обикновена комшийка, изведнъж чрез поета се превръща в една щастливка, в една комшийка, късметлийка, възпята в поезията, нали? Аз искам да кажа, че извънземните не си лягат и те към 11 часа или се къпят. И те се къпят. И те се лягат, нали? Обаче са далече. Не мога да ги видим с този бинокъл.
Да. Сега, значи, искам да кажа следното нещо. Значи, ще ми извиня професор Вучков, нали, не знам неговото мнение какво е, но извънземни имало и ще има вероятно. Както би могло да няма, да е нямало и да няма вероятно. Значи, това е моето мнение. Сега ще го кажа още по-ясно да се запомни. Нали, да се запомни и да се знае, защото това е много важен въпрос. Най-важното по този въпрос е, че каквото и да мислим по този въпрос, изобщо няма никакво значение какво мислим, а какво е. Респективно, какво би могло да бъде. Какво е било и какво ще бъде, ако бъде това, което би могло да бъде, или па бъде точно това, което не би могло да бъде, след като бъде. Нали? Благодаря за вниманието.